Здравейте, приятели! На 5 април минах през градата Амания Тауър, за да видя дали съответно е направено асансьорчето. С това асансьорче много хора, които са в неравностойно положение, възрастни хора също, бременни майки, могат да слизат долу в двете институции социално подпомагане и пенсионно. Само че асансьорчето е премахнато и се чака все още да бъде направено. Пана е така обещано, че ще бъде направено. От бая време чакаме да се направи асансьорчето, няма. Тук би трябвало да се намесят властимащите, само че те седят и мълчат и се натискат задниците, защото не ги интересува съответно народа. Само че като дойдат избори, същите власти имащи ще чакат някой да гласува за тях. А дали ще има кой да гласува? Малко трябва да се замислят, защото същите тези хорица са измислили така, че достъп да има до всички сгради и инвалидите, които са, да могат да достигнат до всички сгради. В същото време ви казах, че има бремени, има възрастни хора, които не могат да се движат така, както преди са движили. И това асансьорче ще реши въпроса на много хора за тези две институции, които са сложени както казвам, едва ли не в мазето на сградата Амания Тауър. А явно това се прави умишлено, за да не може да се изплатят дали пенсии, дали болнични, дали майчинство. В същото време, пак казвам, тези власти имащите седят си мълчат и си трайкат, защо трябва да се изплащат пари на тези хора. Малко трябва да се чукнат в главите си най-накрая, че трябва да решат този въпрос за тези хора. И че тези хора гласуват за тях. Те да влезат в парламента. Така както казах, на 5 април минах с детето си. Помоля го да слезе долу да снима. Вижда се къде е била кошницата, асансьорчето, но там вече такова няма. От бая време няма. Казва се, че ще се направи. Дали са поредните обещания, че ще се направи както се казва в България, кучето си лае, керван си върви. Само че нищо не се прави по въпроса. Или са направени комисии, може би има комисия на комисията. То така става в България. За да не се реши даден въпрос, се прави комисия на комисията. Айде най-накрая да някой си свърши работата.